работят в срок. Но Ани влага сърце във всеки един скок. Погледът точен, ръката и твърда. Във фирмата Пъчков тя стъпва гордо. Поялника пари, калаят се топи. В нейните пръсти труда се цени. Всяко фолио тя изрязва до милиметър. За нея дизайна е по-важен от всичко на света. Когато тя прави реклама, това е шедьовър. Защото Ани е просто най-добрата. С пламък в сърцето преобразява нещата. Табелите на Пъчков се виждат отдалеч, а нейният талант е най-силният меч. Печата и реже, твори чудеса. Ани стига фирмата до небеса. Светодиодни ленти като вени се сплитат. Клиентите гледат и направо се питат: кой е направил тази светеща красота? Ани е името на тази звезда. Майстор на плотера, гений с макета. Нейни ръце оживяват планетата. Всяко фолио тя изрязва до милиметър. За нея дизайна по-важен от всичко на света. Когато тя прави реклама, това е шедьовър. Защото Ани е просто най-добрата. С пламък в сърцето преобразява нещата. Табелите на Пъчков се виждат отдалеч, а нейният талант е най-силният меч. Печата и реже, твори чудеса. Ани стига фирмата до небеса. Тя дава искрата, когато е тъмно. Тя прави нещата да изглеждат бездънно красиви. За най-добрата